предходното упражнение показах как се изработва тази заварена конструкция, която се състои от тръбна конструкция с тръба дебелина Φ18 и дебелина на самата тръба 1,5 мм. Тук за връзка между количката и велосипеда използвах една града. По принцип аз наклоних градата, но лично така стигнах до извода, че по-добрия вариант е да бъде право. И сега в момента ще изправя тази част. Като изправянето ще го направя последния начин. Ще се върна в скицата, която бях създал. Ще избера редактиране. И тук, където съм направил разликата между това захващане и ето това, фактически ще ги направя еднакви. Ще направя 30. Тази линия ще се изправи. И би трябвало тръбата да допре, т.е. тази правоъгълна тръба да допре до кръглата тръба. Отново ще има необходимост. Сега ще трябва само да оправя тази тръба. Ако се спомняте, в предходното упражнение използвах един ъгъл като възможност за завъртане на тази тръба. Намира се малко по-надолу в характеристиките. Ето тук ще напиша 0. Като по този начин вече тръбата ми ще бъде в вертикална посока, в идеално състояние. Така, записвам тази конструкция. Казваме, че имаме ето тези уши, които направих с помощта на sheet metal. Те могат да бъдат направени и чрез future. Няма голяма разлика дали ще бъдат future, т.е. solid моделиране, или ще бъдат sheet metal, листова ламарина. Фактически листова ламарина, която използвах за направата на пода, е единственото нещо, което е задължително. Фактически пода и седалката, тъй като желая да бъдат изработени от листова ламарина в реалност, и има някои изрязвания. Ако има някакви допълнителни елементи, които като отвори, като зарязвания, като някакви укрепващи елементи, е хубаво да се направи от листов материал. Фактически препоръката за е само за тази част от конструкцията да бъде направена като част от листова ламарина или чрез използване на sheet metal моделиране. Така, имам тази конструкция. Следващата стъпка е да облека тази конструкция с някакъв материал. За целта ще използвам surface моделиране. При surface моделирането аз ще се опитам да запазя до известна степен първоначалния изглед. Поради тази причина, първо ще дам друго име на този файл. Ще използвам само 3D модела, на който бях създал като скици, за да ми позволи да обиколя самото изделие. Тоест, ще си помогна отново с тази 3D скица и тъй като имам готова, ще използвам тази конструкция. Ще направя нов запис и ще напиша покривало. Така, покривалото ще бъде направено в един файл. Той е основно за визуализация и няма да бъде за изработване. Ако обаче е за изработване, ще трябва да се съобрази с евентуално с начина, по който се изработва, дали ще бъде чрез залепване. Т.е. много от нещата, които аз ще направя в това упражнение, фактически ще бъде достатъчно за визуализиране на идеята, но за изработване ще трябва да се поразкрои, както се разкроява една дреха, тъй като имаме елементи, които ще трябва да обвият, някои ще трябва да се зашият или да се залепят, и няма да може да се получи по начина, по който аз ще го изработя. Така, в тази връзка аз ще изтрия повечето неща, които правих. Фактически той ще изтрие някои неща. Ще имам грешки с sheet metal. Съответно ще продължа да изтривам неща. Така че най-добрия вариант е да отида и да изтрия всичко. Даже този Plane 9 ще го изтрия. Фактически абсолютно всичко маркирам.
Казвам ми, че не мога да изтрия. Тук ще стартирам, че ще изтрия всички неща, които са следствие и ще продължа да трия. Така, сега ще си покажа скицата. Тя е важна, тя ми остава. Имам и една скица, която е свързана с изработването на седалката. Така че ще изтрия и ние. В момента тя не ми е необходима. Основното нещо, с което ще трябва да се съобразявам от тук насетне, е с размерите. Като ще помня, че тръбата ми е 18 мм, т.е. винаги ще правя нещо плюс 9, да кажем 10 мм, т.е. 1 мм ще оставам хлабина. Но преди да продължа, ще визуализирам Side Pictures, за да определя какво трябва да направя. Имам един покрив, който обаче покрив, само да отворя и Front Picture да се вижда, обхваща поето този начин. Фактически аз ще се опитам сега да направя първо това жълтото, след това ще направя и това черното, което ще мине и отдолу и отзад, т.е. тук отдолу, а само да отворя и Back Picture да я визуализирам. Т.е. ще се съобразя с ето тази чупка и няма да правя никакви спомагателни елементи, нито ще се старая да планирам изработването на самото покривало. Така че в тази посока ще започна първо с жълтата част. Как ще направя нещата? Ами, сега в момента ще си скрия тези картинки, които са отпред и отзад. Те ще ми трябват на малко по-късен етап. И ще стартирам една скица, която скица ще бъде в де-факто в равнината, само си мисля, че трябва да е фронт, не, в равнина right. Ще стартирам скица. И какво ще представлява тази скица? Тя ще бъде фактически офсет на тази 3D конструкция, която имам. Хващам си тези линии от 3D конструкцията. Хващам и ето тази линия и ще продължа даже ето тази, тази и ето тази. И ще кажа конвертирай, само че няма да използвам директно конвертиране, тъй като ако го направя конвертиране, тези линии са средата на тръбите. Аз ще направя офсет на 10 мм. Сега тук имам проблем, че не може да ми направи едновременно офсета. Така че ще трябва да избирам линия по линия. Ще се откажа и ще започна да правя офсета. Така, тъй като много често... Не ми пуска. Добре. Ами, ще пробвам с конвертиране. Конвертирам. Така, конвертирането стана и ето го моя помощен елемент. Какво ще направя? Ами ще го маркирам и ще го направя, че е помощна линия. Така, на този етап мога да си скрия тази скица, тъй като ще ми е необходимо да продължа с оформението на скицата. Така, връщам се към самата скица и си хващам всички тези линийки и им казвам офсет. Офсета ми ще бъде на 10 мм, ще бъде навън и казвам ОК, тъй като сега, ето тук имам тази крива, съответно се получи в другата посока. Трябва да е направено ново. Да, сега е добре. И имам тази крива. Какво ще направя? След като имам кривата, ще използвам Surface моделиране. Ще трябва да си кликвам върху таба с десен бутон и си включвам Surface моделирането. Surface моделирането е демонстрирано в една от лекциите ми по курса. Има два клипа, така че ако някой желае,
там може да получи допълнителна информация. Фактически, в Surface моделирането продължавам да имам Extruded Surface, като в случая тази линия ще създам, само че ще използвам Middle Plane и широчината на това нещо ще бъде съобразено, да, ще трябва да се върна към предходната скица, която скрих, да замеря някакви разстояния, примерно ето тук. Ще проверя колко е дълго тази линия, 480. Ще трябва да сложи и една трава, значи 500, фактически този Surface ще отиде на 500 мм като стойност. Така, това е едно покриване. Сега, тук обаче се сещам, че когато направих тази част, тя отива някъде до средата. Така че аз ще се върна в моята скица. Скицата ми се намира ето тук и ще направя малка промяна. Примерно ето това ще го вдигна нагоре и ще го поразмеря. Фактически конвертираните неща могат да бъдат променени. И в случая аз ще използвам да променя ето този размер. Нека да бъде на 80 мм. И същото нещо ще направя ето тук отзад, тъй като вижда се, че жълтия ми елемент се намира на някакво разстояние, така че и тук ще използваме оразмеряване и ще задам някаква точна стойност 80 мм. Така, поправих нещата и стигнах до ето тук. Сега, препомням, че може би трябва да включа отново фронт изгледа, за да забележим, че имам ето този прозорец. Как ще го изрежа този прозорец? Ами виждам, че имам някаква елипсовидна част и права част, така че най-лесният начин да изрежа в този детайл. Така че ще изрежа този отвор. Най-лесният начин е като застана в равнина топ и създам някаква скица. В случая това ще стане последния начин. Избирам си равнина топ. Казвам, че искам да стартирам скица. Обръщам към себе си и сега гледам отгоре. Фактически това ми е средата. От тук напред трябва да направя изрязването. Как ще постъпя? Най-лесният начин е да си направя един правоъгълник, който да играе ролята на помощен. От тук ще направя едно позициониране на този правоъгълник. Съответно, на малко по-късен етап, примерно част от стените ще добавя и криви. В горния край, в долния край и така нататък. Така че сега визуално ще правя разполагането. Примерно ето това разположение. Ще го направя на 280 мм. Ще задам някаква дължина. Да кажем, нека да бъде 440 и някаква широчина около 300, ако необходимо на по-късен етап, не 30. 300. Разширих и сега ще взема дъги, като ще използвам следния трик. Отивам от тук и правя някаква крива, визуално. Вземам още една крива, стигам от тук и отново визуално. Следващото нещо, което ще направя, е да дам някакви размери. Т.е. ще оразмеря радиуса и ще го направя в размер близък. Този 680 и този ще го направя 720. Следващото нещо, което ще направя, използвайки помощна линия, започвайки от ето тук до средата, до ето тук, ще направя огледални копия. Ще хвана тази линия, осевата линия, ще стартирам огледално копие. Ще хвана тази крива, ще хвана тази помощна линия, ще направя огледално копие. Фактически
Ето къде се намира моята рисунка тук долу. Сега може би няма да е лошо да стартирам, т.е. да скрия тези показани картинки, за да не ни объркват. Така, следващото нещо ще скрия и тази скица, която имаме. Само ще отида ето от тук, за да остане само това покривало. Сега тук може би е хубаво да направя закръгление, тук е хубаво да направя закръгление, ще го направя на следващия етап. Сега, когато съм направил скицата, в Surface имам така нареченото Trim Surface. Фактически той ще използва това нещо за, като инструмент и тук му казвам какво да премахне. Казвам му да премахне това, това и това. Фактически това е едно прожектиране на тази долна част. И, сори, значи сега ще се върна. Беше избрана опцията Keeps Selection, тук е Remove Selection. И пробих този отвор. Сега ще се върна в скицата и ще избера филет. 10 мм мисля, че са много, но ще го направя визуално. Не, даже не са много. Може би трябва да направя 20, да изглежда, нали, да изглежда омекотена формата. Така, след като приключа, всички неща, които съм правил, се връщат и отново имам този отвор. Долния край ми е окей. Ще трябва обаче да го изместя малко нагоре. Така че изместването става последния начин. Връщам се тук в Surface Trim. Даже няма много да се престаравам. Примерно връщам с 40 мм назад, което ще кажа, че става 250. И увеличавам съответно тук на 500. В случая нещата ми са визуални. Сега отворът изглежда добре. Имам ето това закръгление и това е едно парче плат. Ще трябва обаче да добавя още няколко още плат. Колко плат ще добавят, ще използвам за целта страничния изглед, за да го гледам. Да кажем, грубо едни около 100 мм. Въпреки че аз тук съм малко по-ниско от оригиналния продукт, така че може би ще е добре да го направя на около 50-60 мм, за да не направя този отвор много малък. Какво ще направя? Ами имам възможност да... Сега, не трябва да забравяме обаче, че конструкцията ни в предния си край, само че не да я редактирам, а да я виждам и да погледна в изглед топ. Да не забравяме, че имаме ето това нещо. Така че аз тук ще си отрежа този материал също. И мога да използвам за целта отново ето този скетч, като ще направя още инструменти. Как ще ги направя? Ще взема тази линия, ще й кажа Offset. Само че мисля, че не ме пуска. Окей, след като не ме пуска, отново се връщам към Convert. Конверт сработи, правя помощна, тъй като тя няма да ми е необходима и ще изчертая на тази линия, ще направя един офсет, който фактически ще го закача, ето тук ще дойде. Да, визуално 10 е добре. Следващото нещо е да доизчертая, тъй като самата линия няма да ми свърши работа. Стигам обаче ето до тук и съответно до ето тук. Следващото нещо е тази да я преместя ето така. Ще използвам трим, за да разчистя. Линията ми обаче се откачи и ще трябва да я направя колиниална. Ето тук добавих този ъгъл и фактически този ъгъл ще го прехвърля като огледална симетрия. От другата страна ще използвам ето тази помощна линия.
Така, сега след като затвори, няма да се изрежи автоматично, тъй като бях посочил кое да премахне. В случая ще трябва... А, селектирал се. Окей, премахнал се. Не трябва да забравим за това нещо, че имам някакъв наклон, който тръгва почти от задната част. Така че сега ще трябва да започнем да затварям тази странична част. Ами, как ще го направя? Да скрия малко геометрия, защото става опасно. По принцип се оправям, но в един момент става страшно. Така, записвам го това покривало. На по-късен етап, какво ще направя? Даже аз ще го направя преди да направя това изрязване. Ще направя ето така. И ще направя един офсет на ето тази повърхност, която съм създал. Това става отново Surface. Имам, само да намеря така, Offset Surface. И мога да избера да направя офсет на самата повърхност. Фактически сега ще създам една втора повърхност, която втора повърхност ще отместя на 3 мм, примерно, навън. Като по този начин, там където беше прозорчето, ще създам един прозрачен нов елемент. Но той няма да бъде част от предходното. Той ще бъде в пространството, за да мога визуално да виждам нещата. Така че избирам си всичките повърхности, избирам си и закръгленията. Тях ми трябва да ги пропускам. Виждате с жълт свят тук долу се изобразява. Сега за мое голямо съжаление няма да мога да го направя на един път, тъй като част от повърхността ми се изобразява от една страна, а в другия случай от другата. Така че ще го направя два пъти. И съответно ще обърна, само че не трябваше да бъде на 10 мм, ще го направя на 3 мм, като в последствие ще задам дебелина, която ето този също трябва да го направя на 3 мм. Така, направих го. Сега ще им посменя цветовете. Примерно това, което е... тези двете ще ги зашия. Сега ще използвам Knit Surface, ще посоча това, въпреки че... ето тук не съм направил нещо. Ще трябва да го направя. Първо ще проверя дали мога да го направя от тук, като посоча този. Да, мога. Окей. И сега ще кажа, че искам да направя Knit Surface. Ще посоча този. Да, тук стана всичко. Има някакъв елемент, който съм изтървал и сега трябва да го намеря. Кой може да бъде той? Може би тук между двете има някакво разминаване. Да, има минимално разминаване. Даже почти не се усеща. Сега, аз обаче можех част от нещата да не ги трансформирам. Тези в задната част не е необходимо да ги има. Така че аз в задната част ще ги премахна. Те са излишни и няма нужда да утежнявам формата. Остава само тази. Така, тази. Да се опитаме да ги зашием отново двете. Тази с тази. Да видим дали ще ми пусне. Да, пуснаме. Ще добавя към тях така, тази. Да. Да, тук има някаква грешка. Грешка при направата на офсета. Има явно някакво разстояние. Надявам, че е. Да, тук има голям гап, което означава, че може би трябва да задам по-голяма стойност на гапа.
Да, той казва, че гигапът трябва да бъде в рейндж от 0,025 до 0,1 мм. След зависването на компютъра стигнахме, преди зависването на компютъра стигнахме до направата на ето този офсет. Сега какво ще направя? Връщам се, ето този Surface Stream го имам и той премахва излишните неща. Фактически ще създам нова скица, която отново е в Top Plane, която обаче ще използвам ето този на Surface Stream скетча. Ще го конвертирам, но ще премахна тези страничните, те не са ми необходими. И ще приложа отново Surface Stream, като в случая обаче това ми е инструмента, а ще махам излишните неща. Тоест, Keep Selection, извинявам се, Remove Selection. Имаме възможност, аз понеже избрах външната част, казвам ОК. И сега в момента имам ето това нещо, това леко отместване. Първо показах командата Surface, как е за Surface моделирането, а на малко по-късен етап, само че трябва да се върна в ето този Surface и да поправя някои неща. Тук имам някакви 10 мм, ще ги махна и тук имам тези 3 мм, като се опитвам да стигна до по размеряването, ето по размеряването, на тези 3 мм. Така, и от другата страна е 3 мм. Окей. Сега, тук имам някакво преместване, ще го залепя. Формата би трябвало да не се случи нищо. Ето имам го това нещо. Фактически това е отместена на 3 мм surface повърхност. По принцип можех да направя някакво отместване, да има препокриване. Примерно това да не стои така във въздуха, ами да има някакво препокриване, все едно прозрачният слой е залепен. За да се получи това нещо, добрият вариант е да се върна ето в скицата. Ще не е в тази, на сърът. Да. Ето е тук. И какво ще направя? Ще хвана тази скица и ще й кажа да направи офсет. 10 мм са напълно достатъчни. Като вътрешната част обаче сега ще я направя помощна. Не трия. По принцип трябва да, хубаво да се избягва триенето и сега трябва да се получи това нещо, което търся, но понеже смених линията и стана малко по така, Remove Selection. Това е стрим инструмента. Да, имам малък проблем. Сега Remove. Не ме пуска. Добре. Ще изтрия самия фьючър, тъй като той се пообърка малко. Избирам се тази равнина. Trim Surface. Поглеждам кое е. Remove имам. Ето това е за Remove. Фактически сега ще махне всичко отвън. И трябва да е останало ето тази повърхност. Сега, защо ги разделих тези повърхности? Ами защото считам, че като направя обем, като задам дебелина на материала, тъкмо ще се получат. Примерно 3 мм ще задам на ето, долната част и съответно на това ще задам 3 мм и ще застанат един върху друг. Ще изглежда прозрачното, че е залепнало за жълтото. Така, продължавам с затварянето на тук отстрани. Като затварянето ще го направя отново с използване на един инструмент на Surface. Това е така нареченото Roulette Surface. Когато го изберете Roulette Surface, само че секунда, да, ето тук се вижда. Първо ще му кажа, че е нормалното Surface. Ще посоча
всички елементи. Сега, тук имаме обръщане, което означава, че ще трябва да го направя на по-късен етап. Сега, тук имам, заради изрязването започна да се получава ето това отваряне. Теоретично не трябваше да се получи, но в случая се получава. Така че ще използвам друг метод. Да, даже тук имам... Да, то остана. Но не трябваше да... Така че Rubik Surface ще го изтрия. Защо го имам? Ами защото тук ми е останало нещо. От първото, някакъв съвсем малък елемент. Което означава, че тук, където има първия trim, ще трябва да се върна и да го редактирам. Тъй като... Тоест, може би по-добрия вариант е да го видя този елемент. Има го от другата страна. Това е заради грешка на геометрията на режещия инструмент. Значи единият вариант да вляза да поправя режещия инструмент. Как мога да го поправя? Ами ще дойда тук, ще го направя това нещо по този начин. И тук ще направя един допълнителен елемент, който ще излезе настрани. Ще уразмеря това излизане и ще му направя и на него огледално копие. С инструментите трябва да се внимава. Причината е, че може някъде да остане именно такъв буклук. Казвам буклук, кавички. Огледална асиметрия. И сега трябва да премахне тази, да я направя помощна. Възможно да има някакви грешки. И вече нямам този дефект. Практически този дефект не ми позволи да направя Rulet Surface. Сега го избирам, би трябвало да ми се получи да вървя по ръба. Сега това е в обратна посока, не ме интересува. Ще погледна и това е в обратна. Само да проверя, да. Ами това ще ми бъде един Rulet Surface. И това ще стартирам още един Rulet Surface. Сега тук е хубаво това, което ми остана, да го скрия на този етап. Да. Това ми дали грешка. Ще трябва да го правя преди да продължа. Отново същия проблем, който възникна преди това. Избирам си скетча, избирам си Trim Surface. И тук е Remove Selection. Само да погледнем дали няма нещо в повече. И трябва да няма. Ето тук има един дефект. Една линия, която фактически обърква всичко. И трябва да я няма от другата страна. Покато съм тук, Trim Surface. Remove Selection, което означава, че... Трябва да погледна тук надолу. Да, хванал е. Същото трябва да направя внимателно и от тази страна. Така, тук изглежда добре. Окей. Имам другия Surface Trim. При него всичко е окей. И се връщам към Rulet Surface. Ще трябва да завърша
до там, до където ме пуска. Ако тук ми направи в обратна посока, ще спра и ще го направя на следващия етап. Окей, сега казахме около 60 мм. Но той ми казва, че не иска да го направи на 60. Ще пробвам на 50. Добре, нека да бъде на 20. Така. Понякога прави такъв проблем, не иска да го създаде. Продължавам с същата команда. Така, избирам. Избирам. Закръвлението. Така. И тук ще обърна посоката навътре. Така. Окей. Okay. Мисля, че за целта на упражнението е окей. Okay. По принцип, ето тук сигурно има някакъв дефект, който е нормален. Ето тук се виждат някакви дефекти визуално, но те може да не работят по този начин. Така, по същия начин трябва да направя и от другата страна. И след това ще направя черния участък и това ще го зашия и ще му предам някакъв цвят. Така че ще използвам Rulet Surface, за да направя от другата посока, т.е. от другата страна. Мисля, че това беше последното, което позволяваше. Завъртам го от тази страна, казвам ОК. След това отново стартирам командата. Възможно е обаче да има някакви дефекти. Сега импровизирам малко и може да е на някакъв момент да е проблем това нещо. Но да се опитам да зашия. Хващам всичко. Съответно за това скрих. Да, казвам ми, че имам проблеми. Ще задам по-голям гап. До 1 мм, да видим дали ще го хване. Не мога да бъда защити. Обикновено проблемът е, да, даже не съм хванал и този елемент, но това не означава, че ще ме пусне. Понякога ето тук се получава леко застъпване. Ако вземете 20 карти и ги завъртите от някакъв ъгъл, те застават един върху друг и оттам има този му проблем. Да. Ами, няма да ме пусне. Бих могъл да търся, но мисля, че са заради Rulet Surface-ите. Не може да бъдат добавени. Добре, използвах Rulet Surface. Не ми позволява да зашия. Бих могъл да пробвам да зашия елемент по елемент. Сега, там ще някакъв Rulet Surface хванах. Ще пробваме тези двата да ги зашия. Т.е. трите. Пуснаме. Сега ще се опитам да зашия този с този. Да, от тази страна не съм хванал. Да, и казваме, че тук някъде имам проблем. Махнем го. Ако махнем този. Да. Няма да ми позволи да ги зашия. Трябва по-внимателно с това отрязване от страни, които направих, е проблематично и така нататък. Фактически сега ще продължа с обличането, като ще се опитам да създам и... сега първо, ето тук горе да покажа нещо. Имам Surface Bodies. Като част от тези Surface Bodies, даже аз ще ги хвана, те не се зашиха, но мога чрез Appearance, ето този символ, Edit Appearance, да им задам цвят. Избрах ги, искам да бъдат жълти. Окей. Okay. Имам един детайл, който съм скрил, казвам му да я видим, и ще му кажа на този Surface, ето тук, т.е. десен бутон, имам Change Transparency,
Когато променя Transparencies, той изглежда като прозрачен. Това е за визуализация само. Така, следващата стъпка е да направя черната част. Като черната част ще направя последния начин. Ще направя една равнина отстрани и ще изчертая всичко, което го няма. Ще приема, че е... Ще го залепя върху жълтото, така че ще следва тази повърхност. За да се случи това нещо, ще използвам следния подход. За да направя равнината, отивам в Insert, Reference Geometry, Plane и се избирам някакви точки. Примерно избирам си една точка от тук, избирам си една точка от тук и една точка от тук, което е напълно достатъчно за равнина. Какво ще направя? Ще създам обаче още една равнина, тъй като след малко ще направя... Тоест, аз дебелина на този етап няма да задам, но ако бях успял да зашия, нали, ако отделя време да зашия тази жълтата част, то тогава бих задал 3 мм и бих създал една повърхност на 3 мм от тази, която имаме. Сега фактически ще застана в тази равнина, която създадох. Ще направя да не се вижда, когато не ми е необходима, само когато я използвам. И ще изчертая същия контур с някакво отместване. Така. Понеже съм в равнината, ще трябва да хващам... Сега ще направя едно редактиране на равнината. Тъй като и равнините имат своя вектор, ще обърна вектора, за да мога да чертая от външната страна. И да не забравяме, че имахме, аз тук малко скъсих краищата, ще трябва да изчертая малко по-дълга линията. Така че аз съм влизам в скица, обръщам към себе си и сега ще взема някои неща. Само че трябва да внимавам кое взимам, трябва да е това, което е към мен като ръб. Конвертирам този ръб, тези ръбове по-точно. Ето този елемент леко го дръпвам надолу. И ще трябва да проследя къде се намирам в момента. Приключвам с този елемент и показвам Side Picture. Но бих могъл да покажа и ето тази скица. И да застана отстрани, като ще използвам тази скица, за да ми определи къде се намирам. Ето така, тази точка и тази ще кажа, че са хоризонтални. Съответно, ето тази също ще изтегля и ще кажа, че тя съвпада с ето тази. След това ще изчертая една линия. Ето тук отдолу. Така, и какво ще направя още? Ами ще си направя този прозорец. Говорихме за Side Pictures, ще си направим някакъв подобен прозорец. Така, тръбите ми, окей. Ще направя тук една крива, която ще го направя с дъги. Ще започна визуално ето така, ще стигна до тук, ще направя ето тази така. След това ще направя отгоре също една дъга и ще направя две линии, които ще дойдат до ето тук. Фактически това ще бъде една повърхност. Да. След като съм наясно, ще си скрия тази Side Picture, ще си скрия и тази 3D скица, която ползвах като помощна. Ще ги свържа и ще ги уразмеря.
Важно е да уразмерим точките. Уразмеряването в случая е важно, ако в някакъв момент реша да правя промени. Промени, примерно искам да обместя това прозорче. Ето зададох ъгъла, сега зададох елемента, ще задам тук един ъгъл, който ще бъде примерно 12 градуса. Ще задам ето тази дължина, която ще бъде 390. Ще задам ето този ъгъл, ще го правя малко по-малък, 37. Ще задам ето тази дължина, 360. След това ще се опитам да кажа, че тази и тази са тангенциални, въпреки че имам някакво закачване на тази. Добре. Ще се опитам тази и тази да ги направя тангенциални. И след това ще се опитам тези двете да ги направя тангенциални. След тук не ми е ясно къде съм се закачил. Може би центъра съм закачил по някакъв начин. Може би най-добрият начин е да го направя на ново. Искам отвора ми да бъде малко по-голям. И сега ще се избира да го правя по тангенциалност. Имам тук тангенциалност и тук ще задам тангенциалност. И оставя да размеря една от двете дъги. Казвам, че това ще бъде 120 примерно. И това ми е отвора. И фактически имаме ето това нещо. Какво ще направя? Сега, понеже на по-късен етап, тук ще ми трябва някакво разделение. Така че аз сега ще използвам ето този елемент. Ще го конвертирам в скицата си. Тоест, аз не мога да го конвертирам преди да съм влязъл в ето тук. Сега го конвертирам. Правя го да е помощен. Изтривам ето тази линия чрез стрим. Нарочно го правя, за да създам тук не една равнина цяла по линията, която имаме от закръглението до ъгъла, а искам да ползвам две линии като формообразуващи. Причината ще я обясня малко по-късно. Така, имам го този елемент, имам и това нещо. И какво правя? Ами, отивам в Surface и му казвам не Extrude, а Planar Surface. И той ми казва Current Sketch, но явно имам някъде дефекти. И което не е никак добре. Това е най-неудобният момент, че трябва да се търси къде е грешката. Може би трябва да поизтрия някои неща. Не ме пусна. Да, ето е грешката. Всичко изглеждаше окей, но не ме пусна. Имайте в предвид, че е възможно дори и този момент пак да има някъде малки дефекти. И трябва да бъдем много внимателни, да ги оправим нещата, къде може да има някакво застъпване, съответно някакъв елемент, който липсва. Най-правилният начин, който си мисля, че за мен ще бъде добър, е да изтрия някои от линиите. Само че ще трябва да се откажа от командата. Изтривам през една и ги свързвам на нови. Това е малко ръчен режим. Причината е, че има вероятност някъде от тези линии криви да не са съвпаднали точките, така че аз ще си избира линия и примерно ето свързвам тази с тази. След това свързвам ето тази с ето тази. Тук ще ми трябва една дъга. Която дъга ще направя по следващия тази и тази.
бъдат тангенциални, станаха нещата. И тук някъде изтрих една линия, мисля, че беше. Да, линия. Така. Сега, ако отново не ме пусне да направя surface, planar surface. Да. Отново имам проблем. Сега си мисля как да го реша този проблем. Явно ще трябва да създам някакъв инструмент. Как ще го създам? Окей. Приключвам с скицата, няма да правя planar. Тоест, плосък plane. Фактически това означава planar surface using a sketch or set of edges. В случая какво ще направя? Ще направя една в същата повърхност. Ще създам един правоъгълник. Ето е повърхността ми. Ще създам един правоъгълник, който ще излиза извън тези елементи. Ще го уразмеря този правоъгълник. Примерно ще кажа, че ето това и това са вертикални. Съответно тук малко ще отворя. Фактически правя една плоскост, която ще ми позволи да демонстрирам как се прави planar surface. Ето го този surface, който имам. Той се залепи от страни. И следващото нещо, което ще се опитам, е да направя изрязване с предходната скица. Ще я преместя вследствие. Сега ще, може би, ще пробвам на един път да направя отрязването. Ако не ми се получи, съответно Remove Selection, пробваме дали ще ме пусне, не ме пуска. Какво ще направя? Ще създам нова скица. Върху тази повърхност ще създам скица, ще си конвертирам ето този ръб. Ще скрия предходната скица. Да. Има тук малки дефекти, ако ви забелязвате. И ще прорежа отвора. Remove Selection. Ок. Сега ще създам още една скица. И отново ще се върна в ето тази. Ще си взема отново през един елемент нещата. С надеждата, че този път ще се справя. Конверт. Линия. Линията ми е окей. Ще използвам дъга. Отново, даже ще си избера тангенциалност. Окей. Също. Скриваме. Надявам се, че съм го затворил. Ако не съм затворил, някъде тук може да има грешка. Surface,
Item Surface. Пускаме. Фактически всичко е свързано с скицата. Как сме да съм направил скицата? Сега какво ще направя? Ще направя направо видално копие на тази повърхност. Избирам най-повърхността ми, избирам си Right Plane и отивам в Future. Сега, тук има един тънък момент. Хубаво е да го обясня този тънък момент. Когато избира Mirror, задължително трябва да се избира Face to Mirror. Но не ме пусна, значи ще бъде Body to Mirror. Окей. Прехвърли го от другата страна. Сега искам да проверя... ето го, имам този ръб, който търсех. Защото сега ще ги свържа ето тези двата елемента, а свързването става в Surface и става с Boundary Surface. Да, казвам ви, че това не е Boundary Surface. Ужас. Така, това не е... при огледалната симетрия ми казва, че това ли е огледал? Да, това е Mirror. Ха, ужас. Това го хвана. Окей. И същото ще направя тук отзад, само че той ще се получи. Да, ето го проблема, който ще се получи. Ще го изрежа. Отново използвам Boundary Surface. Посочвам този ръб. Посочвам този ръб и ги свърза. Сега обаче ще трябва да изрежа. За целта ще трябва да се скрия. Не, няма нужда да крия. Може да приемем, че това е горе-долу окей. Това ми е покривалото. Записвам го това покривало. Отварям си асемблито, което имам, хайде ще го отворя от тук. Ремарке. Това е асемблито на ремаркето. И ще вмъкна в него това покривало. Вмъкването става последния начин. Insert Component, понеже имам покривалото. Сега, ако почна да го местя ето по този начин покривалото, той може да бъде сложено където поискам, но ако натисна директно ОК, понеже използвах тръбната конструкция като отправна точка, то застана точно на мястото си. И вече с малко повече старание, ето тук примерно тръбата ми излезе, което означава, че радиуса, който съм дал е много голям, ще трябва да се върна да го поправя. Възможно и на други места да има дефекти, ето примерно тук също имам едно излизане, но това поправяне ще бъде свързано, примерно, да се върна в първата скица. Ето тук някъде. И където имам закръгления. Тук, само да погледна, да, равни са. Ето това закръгление, което го дава 20 мм, е много голямо. Примерно ще го направя 5 мм. И ако всичко е правено както трябва, поради това, че са изградени връзки, все по-малко дефекти са появяват. Така. Това е количката и покривалото, което създадохме.